Здравейте, хора! Сега ние ще играем Brawl Stars. Само дето много ми гличва. Само дето... Извинете, хора. Окей. Много ми гличва. Пак ще играем. Окей, гайс. Това са първите хора. Окей. Искам да се ревайвна, да. Ако ме убият да се ревайвна. Това ще ви го направя за вас. Да видите как ще се ревайвна. Бил съм, че на секундата. Каква е тази Джеси? Това е Джеси с Nano Power, дето има по безкрайни фит. Гайс, ако умра... Ама аз ще умра заради вас, дори и да съм на второ място, искам да умра. Но това сега умрях, пак е тъпи малко. Окей, трябва да стягам се, няма да умирам. Не, гайс. Дали ще остана като кактус жив? Не знам, гайс, не знам. Айде, бе примото или не? Гайс, аз съм малко обести от Спайк. Моля, окей, на първо място съм. Ама като кактус. Гайс, играта много ми бъгва. Гледайте! Контрол малко ми бъгва всичко. Но днеска искам да игра само с Спайк, не знам защо, гайс. То всичко ми бъгва. Вечерта, не знам защо, трябва да снимам сутринта на Brawl Stars видео. Окей, има ли да се ревайвам? Има го. Това на Спайк е много добре, Nano Power. Това днеска го взех. Ама не вечерта, сутринта. Айде, гайс. Мах се Едгър. Сега ще ме... Хакер! Гайс. Окей, ще бъда на кнопка 5 волт. Айде де! Окей. Не се Спайк. Това никога не ми се е случило, но добре. Добре. Да, ще умра още на първата секунда с Спайк. Това искам много друг бrawler, например като Едгър. Моля те, Нори, победи дейци си да мен бrawler от The Brawl Stars. Давайте. Айде бе, Нори! Малко ще се посъдиме в Кей.
Затова Едгар е добър, гайс. То Нори няма как да победи Едгар на Хайпер. Не бе, тъпото част е. Не. Аз съм Лидъл Кук. Браво! Гай. Сега съм следващия, който ще умре, нали? Да. Не. Айде, да умрях. И сега ще умре, нали? Окей, гайс, не умрях. Това ми е млюки. Ама все пак може би няма да победим. Гледайте все пак. Няма да успеем. Да, аз наистина вярвам, че няма да успеем. Ама съотборниците ми се стягат. Да, но няма да спечелим отново. Айде бе. Тъп супер набили. Бим. Little bee. Little fuck. Гайс, някак се победихме. И кой ме гледаше? Дай да видим. Никой. Окей, гайс, продължаваме с следващата игра. Искам да бъда с Спайк. Окей, сега гледайте този фан колко е голям. Окей, и все пак победихме. Come on, приятел, да рекордва Keyboard Escape. Не. Няма да умра от Чарли. Аз съм Legendary Brawler, тя е Мичик, пак съм по-добър от нея. Не. Някак си не бля. Аз просто не съм рекордвал от много време и искам да направя дъбъл. Утре ще правя рекордове много. От мен, гайс, чао.